Симона, 15 години след създаването на организацията имаме, разбира се, поредица от щастливи моменти, от поредица от трудности в различните екипи и мандати. Кое за теб е най-голямото предизвикателство в твоето участие в организацията? Бих свързала най-голямото предизвикателство с себе си, колкото и странно да прозвучи, тъй като смятам, че във всеки един етап от живота ти, независимо с какво се сблъскваш, най-важното е ти да си себе осъзнат достатъчно, за да можеш да се справиш с съответната трудност. Така че бих казала, че това е било най-голямото предизвикателство да разбера себе си в етапа, в който съм срещала доста напрежение, доста очаквани, изисквани от останалите хора към мен. И не само, нали. В твоя мандат, кое те мотивираше да продължиш да работиш? И разкажи ни малко повече за това как НМФ премина през COVID-пандемията. Няколко неща са ме мотивирали да продължа да работя, като те са както лични, така и съответно външни фактори, така да го кажем. На първо място смятам, че съм такъв човек, който не би се отказал, когато поема отговорност. Малко, за съжаление, мъжката дума, в случая смятам, че доста също важи и за жените, че когато поемеш дадена отговорност, трябва да я следваш до край и вярвам, че това е нещо, което може да предадем към младото поколение и за пример и да даваме по този начин пример, че независимо колко е трудно, ти трябва да се пребориш с това нещо, за да излезеш по-силен в края на деня. Другото нещо, което ме е накарало да не се предам, всъщност е идеята за НМФ, идеята за общността, идеята за това, че правим нещо смислено, идеята за това, че хора преди нас са го изградили и в случая, щом ти е гласува на тази отговорност, ти трябва да се справиш, защото го дължиш на другите, които също като теб не са спали брой поредни нощи и са работили усилено, са вярвали със сърцето си, че този проект, тази общност или както искате го наречете, е смислена и носи позитив на държавата ни. Казваш смислена. Време е младите да вземат думата е слогана, който непрестанно повтаряме. Според теб взехме ли си я думата? Според мен трябва да си смените слогана. Аз мога да го инициирам този дебат, защото ми звучи някакси като един затворен кръг и цикъл, в който все си взимате думата и все не сте си взели тази дума. Не знам, говоря за вас, защото вие сте в момента в мандат, но да, смятам, че според младите хора отдавна са си взели думата и е редно да, така, 15 години след, да кажем, на 20-ти юбилей да имаме нов слоган, ново мото. Защото в бранд идентичността, независимо дали на бизнес, дали на организация, в брандинга едно от основните и ключови неща е ти какво усещане даваш на останалите. В случая, ако НМФ се пребрандира, да кажем, е хубаво да дава една идея, според мен, по-различно усещане и включително на управляващите. И това да не се си взимаме думата, непрекъснато си я взимаме или се борим за това, а по-скоро ние си я взехме вече. Дайте да седем да говорим по същество. Какви са така по-конкретните проблеми по време на твоя мандат? Пак те насочвам към COVID-кризата. Как преодоляхте? Те бяха няколко проблеми, защото НМФ е организация на няколко организационни нива, така да кажем. На първо място, когато управителният съвет, включително и ти сте доброволци, как да продължиш да държиш тези хора мотивирани, въпреки че има COVID-криза и всеки има нужда от допълнителни средства, поради един или друг начин, защото си загубил работата или пък има някакъв казус, дали здравословен или личен. И как продължаваш да мотивираш твоя екип, те да останат ангажирани и да работят усилено
За организацията. Другото, което е ти как оцеляваш по същия начин, със същата причина. След това имаш другия проблем, в който всяка една организация член започва да изнемогва, за съжаление, както и НМФ в този момент, с финансови проблеми и други различни юридически казуси, също кадрови. Доста често бяха кадрови проблеми. И самите организации, членове разчитат на твоята подкрепа, като в смисъл на подкрепата на управителния съвет, искам да кажа. Започват да разчитат на тази подкрепа, да търсят помощ. Естествено, ти си там и искаш с цялото си сърце и с целия си труд и, нали, цялата си мотивация да им дадеш тази подкрепа, но не винаги имаш решението за нея или пък не винаги може да се справиш да работиш за организациите членове, когато самата главна структура на НМФ също е в криза и се натрупва се един огромен брой от очакване на различни хора, различни отговорности и ти трябва да преориентираш, да поставиш най-спешните неща, нали, на първо място, след това по-малко спешните и накрая нещата, които могат да се оправят и на по-късен етап. Но въпреки това ти е трудно да се справяш чисто, защото деня не ти стига. Това бяха... Ако можеш да си спомниш нещо като любим момент, по-скоро забавна случка, покрай мерките, покрай COVID-пандемията, споделяш, че било трудно, но няма как да не е имало и нещо, което така да ти е останало като хубав спомен в този период. Което чуеш НМФ да си спомниш и да се смееш. Аз вече се смея. Значи, тъй като COVID-а ни направи по-бедна организация, така да кажем, и ни се наложи един път да пътуваме с секретарията до Добрич, за да правим локална младежка среща там. При което си спомням, работим до обяд в офиса. Аз тръгвам на обяд и им казвам, отивам да си взема багажа и се чакаме на Централна автогара, защото трябваше да пътуваме с автобус, за да спестим, нали, някой лев от гориво. Така. Обаче аз не се сещам да им кажа в секретариат, че ако имат прекалено много багаж, нали, могат да си вземат все пак такси до Централна автогара и те решават, че ще ходят с метро. Но багажа е страшно много. Дори обучителите са отишли да носят багаж, при което аз отивам на Централна автогара, забързала съм се, мисля, че закъснявам, ще изпуснем автобуса и гледам обучителите с секретариат, с някакви кашони и Йоан с един принтер, който принтер е без кашона и просто обикаля с принтера и хората около него го гледат и си мисля, че е влезъл в Централна автогара при жените, които продават билетчета, откраднал им принтера и избягал навънка. И си ни представете, като народна песен отиваме, автобуса точно тръгва, вече ще гоним с принтера буса и изпуснахме буса. Тогава не ми беше много забавно, но вече всеки път, в който се сетя, се смея с глас. Защото тогава, примерно, трябваше да изчакаме до следващия автобус, да пътуваме цяла нощ, да стигнем в Добрич и директно да отидем на събитието, което беше също така, предизвикателство, но и забавно. Но в края на кращата оживяхме. С Йоан със сигурност си имала още истории, тъй като по време на мандата ви е било така доста цветно, доколкото усещаме от теб. Какво да го се спомниш? Аз се сещам с Ицо една история. Ица, извинявай, знам, че ще го гледаш. Значи с Ицо останали сме по-късно от останалите в офиса, но примерно вече към 5-6, нещо такова. Другите са си тръгнали по-рано. И аз в един момент, не знам защо ми минава мисълта през главата, че ако ти не си изчистил около теб, то вътре няма как да ти е чисто, спокойно и подредено и хармонично. И решавам, че ще почна да чиста офиса, при което имаме един огромен шкаф там, който шкаф е пълен от първия мандат председателство на НМФ до сегашния, нали, тогавашен мой, пълен с различни вещи на различни председатели, при което аз решавам, че ще изчиста всичко, каквото трябва ще се изхвърли, другото ще се върне, ако е, нали, някаква лична вещ, и това ще се случи, ако трябваше спа в този офис. Така, при което започвам да чистя. В един момент явно съм се развихрила, така е трябвало да си излея напрежението вътрешно и започвам да стрелям по вратата. И
така, няма да казвам думите, с които стрелям и започвам да стрелям по вратата и стрелям със всеки един, нали, там листове, папки и така нататък. И в един момент обръщам се към него, Ицо ме гледа супер оплашен и си мисли, че аз и него ще го стрелям и ще го набия там в офис. И аз с цялата си такава енергия му казвам, какво ме гледаш, ставай да чистим. И така остана, изчистихме целия офис. На другия ден наистина беше по-хармонично, по-подредено. Но да, и се извинявай. Чистили сте енергиите, така в кавички. Да, изляхме си го. На финала какво би пожелала на общността 15 години след създаването на тази общност? Много хубав въпрос. Ами това, което искам да пожелая е тази НМФ идеология да бъде леко попроменена, както ви казах и за бранд идентичността. Пожелавам на НМФ леко да си преосмисли начина на работа в по-глобален мащаб, искам да кажа, защото според мен, нали, то не е лошо, че има идеология, нали, смисъла на общност и младежи и така нататък. Вие знаете за какво говоря. По-скоро да се преработи по такъв начин, в който дейността да е ориентирана към конкретни измерими резултати, в които вие да може като правителни съвети за напред да изграждате една структура, в която може да се прави и печалба. Не казвам колосална печалба, по-скоро за издръжка на, да кажем, по-голям офис, по-голям секретариат и така нататък, по-добре платени обучители. Мисълта ми е, това може да се постигне, стига да се преосмислят точно тези разбирания за НМФ. И това го пожелавам, естествено, като се запази основата, и това е да се служи на младите хора и техните интереси. И наистина последен въпрос с една единствена дума. НМФ за теб е? Бих казала, че е един опит.